Мечките са сред най-разпознаваемите животни в света. Те присъстват в легенди, приказки и символи на сила още от древността. Но реалният им живот е далеч по-сложен и по-интересен от митовете. В това видео ще разгледаме какво всъщност стои зад внушителния образ на мечката и защо тя е толкова специална. Факт номер 1. Мечките притежават изключителна памет и интелигентност. Мечките не разчитат само на инстинкти. Те имат добре развита когнитивна способност и могат да решават сложни проблеми. В дивата природа това им помага да запомнят сезонни източници на храна, миграционни пътища и безопасни територии. Наблюдавани са случаи, в които мечки помнят капани или опасни места и ги избягват години по-късно. Факт 2. Обонянието им е основният начин да виждат света. За мечката миризмите са по-важни от зрението. В мозъка й огромна част е посветена на обработка на миризми. Това й позволява да разграничава различни видове храна, да усеща други животни и дори да разпознава индивидуални миризми. Благодарение на това, мечките могат да открият храна, скрита дълбоко под земята или сняг. Факт номер 3. Масата им не ги прави бавни. Въпреки че някои мечки тежат над 300 кг, те са изключително добре балансирани. Мускулатурата им е създадена както за сила, така и за експлозивна скорост. При нужда те могат да ускорят мигновенно и да поддържат висока скорост за кратко разстояние, което е напълно достатъчно в природата. Факт номер 4. Поведението им е по-предсказуемо, отколкото изглежда. Мечките не нападат без причина. Те използват ясни сигнали, изправяне на задни лапи, звуци или движения, за да покажат напрежение. В повечето случаи целта им е да изплашат, а не да атакуват. Истинските нападения са редки и обикновено са свързани с защита на малки или храна. Факт номер 5. Диетата им се променя според сезона. Мечките адаптират храненето си според това какво предлага природата. През пролетта търсят млади растения и насекоми, през лятото плодове и риба, а през есента калорична храна за натрупване на мазнини. Тази гъвкавост е една от основните причини да оцелеят в толкова различни климатични зони. Факт номер 6. Зимният сън предпазва организма им. По време на зимния сън сърдечният ритъм на мечката се забавя значително. Въпреки това тялото й не атрофира, както би се случило при хората. Учените изследват този процес, защото той може да помогне за медицински открития, свързани с мускулна загуба и бъбречни заболявания. Факт номер 7. Раждането в барлогата е стратегическо. Мечетата се раждат по време на зимния сън, когато майката е най-защитена. Така те са скрити от хищници и сурови климатични условия. Майката използва натрупаните мазнини, за да произвежда мляко и да ги поддържа живи. Факт номер 8. Възпитанието продължава години. През първите години от живота си малките мечки учат чрез наблюдение и поддържание. Те следват майка си навсякъде и усвояват ключови умения за оцеляване. Ако загубят майка си рано, шансът им за оцеляване намалява драстично. Факт 9. Българските мечки са индикатор за здрава природа. Наличието на кафява мечка в даден район означава, че екосистемата е добре запазена. Тези животни се нуждаят от големи територии, тишина и достатъчно храна. Затова тяхното присъствие е знак за балансирана природна среда. Факт 10. Без мечките екосистемите губят равновесие. Мечките влияят върху популацията на други животни и растения. Като разпръскват семена и регулират хранителната верига, те поддържат дългосрочното здраве на горите. Загубата им би довела до сериозни екологични последствия. Мечките са не просто силни, те са ключови за живота в дивата природа. Ако искаш още такива задълбочени истории за животни, абонирай се за канала.